Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Баба Сулейман и Ане Магрие канят всички близки, роднини и приятели на сватбеното тържество на техните дечица, на Али и Анко, която ще се състои на 19-11 месец 2023 година в Германия, град Мюнхен, ресторант Крал. За вашето настроение ще се погрижи оркестър Мукиш Бенд и разбира се Андрей Русев. Заповядайте всички, ще бъде много весело и много яко. Поздрави! Merhaba arkadaşlar, benden Mukиш Bend'den selamlar gelsin. Almanya Münih'e 11. ayın 19'u 2023 Almanya'dayız, Münih'teyiz. Damat Ali, gelin Anko, anne Magriye, baba Süleyman abinin selamlar olsun. Orkestra Mukиш Bend, bizler sizlerle olacağız. Restoran Kral, herkese görüşmek üzere.